Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как се забавлявам през лятото в свободното си време. Хайде с мен! Винаги се люлям на люлката ми. Юпи! Винаги си поспивам на тази голяма люлка. Винаги скачам на батута ми. Юпи! Винаги се катеря по парзалката ми и се парзалям на нея. Нищо. Уихи! И се катера по моя орех. И винаги ям тик-так. И чао от мен и до скоро!